Третият режим на работа е гинекологичен. За него използваме специален гинекологичен гел, който е разработен специално за външните полови органи и влагалището. Имаме също индивидуален апликатор за всяка една пациентка, който е напълно стерилен и се използва за една единствена процедура. Той е биполярен и работим с радиочестота, както и филъри с хиалуронова киселина за последваща терапия и корекция на вагинална и вулварна атрофия. Подобрява консистенцията на кожата, нормалния обем и здравата еластична кожа, която всяка дама търси и очаква да получи. На апарата има 4 отделни накрайника, апликаторите наречени, с които се правят 4 процедури, в зависимост от протокола. На седмица по една за един месец. Ефектът от тези процедури е стягане на тъканта, което в зависимост от колагенообразуването, тъй като той стимулира колагенообразуването в дермалния слой на кожата. Има и режим, който е Intense Rose, т.е. с филъри. Филърите се поставят след първа апликация с апарата, се слага, като филъра е изцяло с хиалуронова киселина, съдържа пролин и L-аргинин, които водят до хидратация на областта, в която се третират. Предимствата на апарата на новия сектум са, че той е напълно неинвазивен. Няма абсолютно никаква болка и дискомфорт за пациента и възстановителният период е минимален.